Мястото за паркиране на тези велосипеди не ми харесва. Трябва да ходя, една вечер се бях напил, направо викам. Днес питаме хората във Варна. Здравейте, може ли да ви попитам дали ползвате споделени велосипеди? Не разговаривал по български. Не говорим български. Всеки не говори, част втора вече. Наистина ще заснима колко човека говорят български. Здравейте, момичета, днес питаме Варна дали са използвали споделени велосипеди. Не. Ползвали сме, да, даже две. Аз съм ги ползвал да няколко пъти, най-вече вечер, като отивам към приятелката ми. Не знам, мисля не. Да. А за топмобилите чували ли сте? Не. Не ли за лентите? Да. Супер, удобна ли ви е услугата? Да, доста, но мястото за паркиране на тези велосипеди не ми харесва, но иначе много ми харесва, не е удобно, но трябва да има повече места за паркиране и повече колелета, защото повечето пъти не мога да ги намеря къде са. Напишете ни в коментар вие дали знаете за топмобилите и какво точно представлява услугата.